И какво става, хора? Аз съм Жокера и ще пусна една кандидатура за Телекрафт. Да, тук е една доста хубава къщичка според мен. Зва Бикъна. Може да ги сменя, но според мен Бикън изглежда доста по-красиво. Влизаме и Бикън. Тук две печки и два workbench, enchanting table и едно много готино езерце. Ще има честром, но разреши ме да го измисля. Не знам точно как да го направя. И да. Още какво да кажа, тук вече ще качвам. И да. Това бях аз, бях Жокера, бях Жокера. Аз бях Жокера, да не хареса този епизод. Дано направя това от сервера на тези MC. И това от мен. И чао.